Здравейте, приятели! Днес ще приготвя баклажан с томати. Нарязвам баклажана на шайби около половин сантиметър дебели. Посолявам и ги оставям да се отседят, за да си пуснат черната вода. Слагам ги в кефгир и така половин час поне. После ги измивам хубаво, подсушавам ги и ги овалвам в брашно. Ето моя метод за овалване, който не губи никакво време. Става много бързо. После си постилам хартия тавата, намазнявам я и подреждам баклажаните. След това ги пека на загрята фурна 180 градуса с вентилатор до зачервяване, като аз ги обърнах да се зачервят добре и от двете страни. През това време си подготвям соса, като си блендирам доматчетата заедно с 2-3 скелетки чесън, може и повече, но аз толкова имах. След това си приготвям чушчиците, обелих ги предварително, нарязвам ги, 3 чушки използвах печени. Баклажанът е готов, запържвам си червен пепер в загрято олио, добавям доматите, посолявам на вкус и оставям да се позгъстят. След това добавям чушките, след тях си добавям и баклажаните, разбърквам и оставам да покъкрят съвсем малко, колкото да си пуснат вкуса. След това си скълцвам мактаносче, поръсвам манджата и е готова за сервиране. Сервира се най-добре с плочка сиренце, но може и с препечена филийка хляб. Да ви е сладко, приятели! До скоро!